Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game и епизода посветен на германския национален отбор преди световното първенство по футбол. За да дискутираме селекцията на Ханс Дитер Флик, най-важните акценти в нея и разбира се, не само най-популярните, и за да обсъдим какви са шансовете на маншафта да триумфира със световната титла в Катар, се срещнахме с един от най-големите експерти по германски футбол у нас и убеден съм любимец на мнозина от вас. Това е Георги Поп Василев. В следващите минути той отново ще ви сподели някои изключително любопитни неща за Бундестима. А ако вие сте доволни, че точно той е нашия гост във видеото за Германия, то харесайте епизода, коментирайте го, оставете вашите очаквания за представянето на Германия в коментарите и не забравяйте да станете наши последователи, за да увеличим темпото и оборотите точно преди началото на световното първенство по пътя към нашата цел от 6000 абонати. Ще ви бъдем супер благодарни. Без да губим повече време, приятно гледане! Да си минем на темата. Ти го чакаш нетърпение, казваш, обаче аз подозирам защо. Сега с теб основно трябва да си говорим за Бундестима, маншафта, всеки различни прякори за Германия. Ти имаш, усещам, добри предчувствия за това, което предстои на Германия на това световно първенство. Знаем вече какъв е състава на Ханзи Флик, знаем кои няма да отидат. Има някои фигури така, играчи на Борусия Дортмунд в момента. Дарой се ясно, че с контузите цяла драма в този негов живот и спустите му контузии, за съжаление. О, там обаче има една поличба, ще я кажем накрая. Ще я кажеш, добре, но понеже аз опитвам да правя тези клипове за съставите на фаворитите все пак по позиции, дай по-малко ще кажем за постовете. Нали? Говорим вратари, защитници, гледам тук нападатели. Да. Като при вратарите сега единственото трябва буквално 30 секунди да кажем, че някои хора казват, той Тер Стеген пак няма да получи шанс. Така, да, аз мисля, че това няма какво да подлежи на коментар там, кой е номер едно. Много е хубаво, аз го мисля от каква точка, много е хубаво, че ти имаш един супер вратар, един супер вратар, който му резерва. Всичко се случва. Нали, всеки може да се контузия, стане нещо, ти имаш един страхотен зад него. То това беше, тия тримата бяха ясни още от преди една година. Да, там няма. И забравяй, че Флик има право на. Те треньорите имат право на 4 вратари да вземат, той беше категоричен. Бройката да. Ще е трима. Те са тримата, топ са тримата. И тримата са. А аз не съм виждал Тер Стеген да има някакви проблеми с това, че той ферата. А, не е точно така. Не е точно така. Респектират се и се уважават с Нойер, но. Е да недоволства, че не играе. Не, недоволството беше преди години. Намекна, нали. Ама Нойер имаше един-два подкаста. Да, и той тогава намекваше за цялата тази работа, но още Йоахим Лъв беше казал, Нойер е номер едно, това трябва да бъде решено при целия също талант. Който има и Тер Стеген. За вратарската позиция е важно да се вземе решение. Всички треньори, които са допускали да се колебаят за вратарската позиция, да даде шанс на единия, па на другия, да, шанс преди това може да им се даде, но трябва да се определиш. Там трябва да се определиш. Втория трябва да го преглътне. Или да се маха. Времето в германския национален отбор Мишу Махер и Штайн. Грандиозни скандали непрекъснато. Единия прави номера на другия, така че не винаги става цялата тази история. Там трябва треньора да каже и това Флик го казва още при една година. Ако не стане някаква контузия, те са като за третата бройка имаше може би някакви... беше даден така шанс лено да се и такова. Но никога не е. Той няма и достатъчно игрова практика в последните месеци, да, така че разбира се. Беше ясно, че трапше. След като спечели Айнтрахт, след като спечели Лига Европа, беше ясно, че ще трапше. Да продължим с защитниците. Аз гледам тук малко на страните, като съм си отворил компютъра. При защитниците, сега Хумелс, някой не знам дали се чуди защо го няма. Но... Главна тема. Главна тема на всички коментари, след като... Главна тема, Жоро, стига. Според мен това е малко истина. Главна тема на всички коментари, които... Добре, ма Хумел заслужава ли сега толкова супер форма ли в последните години, пък и в момента, че да е 100% национал, пък и той си имаше проблеми 2018? Аз за това го държа този телефон. Ето тук съм... Това е страницата на Томас Мюллер, който вчера каза, радвам се, че такова, и отдолу почнаха коментари. Ето ти първия коментар. Респект в кавички. Хумелс няма да пътува, а пък взимаме Клостерман и Белако Чап с въпросителни. Нали? Такова. После, ново, Клостерман, който няма достатъчно игрова практика. Какъв е този критерий? Той тръгва за Катар, а Хумелс стои.
Чакай сега. Хумнос не беше ли от тези нарочените за най-големите виновници 2018-та? Беше. И беше изваден от състава. Беше заедно с Боатенг. Нали, дори беше от тези, които още беше да викали повече. Да, ама чакай, цялата драма е 2018-та под ръководството на Льов. Така, под ръководството на Льов е цялата драма. Льов после стоя още две години и драмите са с Льов и, да кажем, Хумелс и Боатенг и така нататък. Щото Хумелс, аз не мога му простя, в този провал в Русия, Хумелс в последния матч срещу Република Корея, и той има една ситуация, в която вкарват 60 кусор минута с глава и Германия го печели този матч. Али? Трагедията настъпва, загуба от Корея, четвърто място в групата, резил. Еми, Хумелс е виновен. Нали? Емоцията на фена. От друга страна, това не е критерий, че сега не трябва да бъде викан. Сега бил в страхотна форма и Флик го каза и на пресконференцията, когато представяш отбора. Да, той е в страхотна форма, но взехме решение да дадем шанс на някои, които играят на тази позиция и са по-млади и са бъдещето. Защото тук в коментарите има и друго. Какъв е вика тоя... Белакочап си е Шлотърбек. Какъв е вика Шлотърбек? Добре, в крайна сметка за един триумф със световната титла е нужна стабилна защита. И то, това остава основен въпрос. Дали Германия има такава, защото гледайки към състава, няма някакви толкова изявени фигури. Да, всеки би гледал Рюдигер, Зюлен, но там насетне има и някои въпросителни, кои точно ще са на бековете. Точно Рюдигер и Зюлен най-вероятно ще са абсолютно титуляри, може би. Като даже фигурата Рюдигер абсолютно е в това. Шлотърбек ще е резерва. Зюле ще мине в центъра. Разбира се, зависи от бековете. Нещата зависят кои ще са такова. Госенс отпадна от състава, което е една от другите изненади. Въпреки, че беше един от най-добре изявилите се на европейското първенство, въпреки, нали, там, че сравнително рано отпадна Германия. Но имаше страшно положителни оценки за Госенс. Той сега го вади от състава. Тук ще е Раум, най-вероятно, в ляво, а от дясно. Флик си играеше на матчовете в Лига на нациите по дясното крило. Нещо много интересно като експеримент. Гнабри дясно крило, зад него Йонас Хофман, който е страшно офанзивен футболист иначе в клубния си отбор. После, примерно, вади Гнабри, мести Хофман напред, пуска Тило Керер отзад. Е, такива едни негови фикс идеи и вариации. Нали? Но централната защита би трябвало да е държана здраво от Рюдигер. И нещо, което Льов направи и стана и беше грешка и беше причина за провала в Русия. Страшно офанзивната постройка на Германия, която отвори ужасно много пространства в защита за контри. И те си мислеха, германците тогава ще се правят на тики-така и ще правят, нали, офанзивни постройки и ще държат 90% от игровото време топката, да. Юруш напред, и загубиха първия матч от Мексико на една контра. Да, после биха Швеция, обаче след загубата от Мексико си глътнаха езика и накрая и до края нищо не смениха в цялото това нещо. И загуба и от Република Корея и айде вкъщи. Сега малко по-затворено мисля, че ще играят, защото след този резил в Русия на световното първенство, сега е безумна мотивацията в отбора, си мисля, и да се измие това петно, и дисциплината ще е така. Говоря за вътрешната дисциплина между тях. Това, и което, отговорностите, да, в защита. И отговорностите в защита. И затова мисля, че ще бъдат... Той не е само защитниците, и останалите. Ще бъдат по... Да, ще бъдат в това отношение по-добре. После отпред са Кимих и Горецка, които в добър ден... Играем се, отпред се мачка всичко и то не стига на те отзад. Признавам, че за мен най-впечатляваща е полузащитната линия на Германия, избора, който има там. Ти каза преди малко за Кимих и за Горецка, но имаме Гюндоган, имаме Кай Хаверц, той е малко по-фазивен, Мусяла, който е фантастичен в момента, имаме Юлиан Брандт, ако се налага, нали, нещо е някаква опция, и разбира се, най-приятната история, признавам, и за мен е Гьоце. Това е, мисля,
на фона на Ройс, на разочарованието за много хора, че Ройс не играе, това пък, че Гьотце е обратно в състава, точно той с онзи гол 2014, ами, това да, е супер Флик, история. Флик казва, че Гьотце е в чудесна форма в момента. Гьотце очевидно и да знам, мисля си нещо като талисман. Освен добрата му форма, Гьотце с онзи гол 2014 на финала негов. Дело, само да си го носят за късмет. Да, за талисман. Заслужава. Мене много ме яд, че взима Бранд. Аз Юлиан Бранд не го харесвам. За мен той е футболист с ограничен капацитет, въпреки че той пък има някакви такива бляскави моменти, да, в който да, като направи някой е проблясък, да, като направи един проблясък, един месец говорим за неговия проблясък. То ще е някой пас, дето го е дал невероятен. Но както и да е, мисля, че няма да хване ръка той. Да, Гюндоган, Мусиала. Това с Мусиала. Англичаните още ще страдат, че той реши да... Да, предполагам, повече хора знаят, че има опцията. Да играе за националния отбор. Твоите хора в Германия са натиснали доста здраво, за да си го... Това е било с Валки, Льов лично при родителите, после Бирхов лично при родителите, всичко това. Салгейт, между другото, имаше преди време едно интервю, което беше казано на страшна издънка на Английската федерация, да го изпуснем това. Много ще се разчита на Мусиал. Това момче. Да, аз очаквам да си бъде основна роля. Да, основна роля в това, да. Гюндоган зад него, Мусиал отпред и вече на крилата Сане Гнабри. Тоест Мусиал като атакуваш халф, прием в 4-2-3-1. Като атакуваш халф, да, като атакуваш халф. Сега вече, тук има обаче и още нещо. Значи като го туриш, това момче е с какъвто и да е талант, нали, в цялото това нещо. Значи трябва другите да го слушат. И в Байерн, да, в Байерн нещата се промени. И, така, за канал. И както виждаш, и нещата са основата е Байерн в този национален отбор. Кога си е национален отбор на Германия, не е бил с основа Байерн? Еми, значи, ето, това е основа на, така, на добрите поличби. От Горецка и Кимих, кой Кимих трябва да играе по-често, си мисля, или? Двамата. Е, добре, да, Гюндоган тогава къде ще го... Те ми станаха много, като трябва Мюллер да титуляри Мусиала и после Сане или Гнабри. Хайде, Гнабри не знам дали ще е толкова титуляр, да ти кажа постоянно, тъй като и в Байерн имаше малко по-колеблива есен до момента. Тя колебливата есен беше според мен вързана там, не се бяха доразбрали. Да, покрай долар, но от гледна точка на плеймейкърски способности, мисля, че Гюндоган може да даде повече, отколкото Горецка и Кимих. Макар че не съм специалист, нали, тук си казвам някакви. Не, добре го кажеш. Въпросът е, че значи срещу една Испания, например, матч, който трябва да решава първото място в групата, най-вероятно, ти трябват Горецка и Кимих, според мен. Защото тия двамата могат да разбият. Да. По някакъв начин. А срещу една Япония, която не бива да допускаш да ти избягат с бързината им и с това и трябва да играеш това, може би един Гюндоган с Кимих ще бъде по-добър. Хубаво е с различни опции да имаш. Да, ти за това се правиш така селекция, да, точно, да имаш различни като характеристики. Така си мисля, така си мисля. Страшно важен това първия матч, как ще излезе с Япония. Защото страшно коварен съперник. Да, японците са коварен. Страшно коварен съперник. Те умеят да играят техничен добър футбол, могат и да са подредени. И няма при тях отписване нито на секунда, нито на такова. Там си играе и 5-0 да им водиш. Да, няма спрат. Пък и вие от азиатски съперници, така Германия, хората, които подкрепят Германия, си имате все пак спомена от Южна Корея. Факт е, че нещата там много не се получиха 2018. Добре, мисля, че халфовата линия общо взето е това. Няма какво толкова много да се разисква, да минем към... Чакай, не говорим за Мюллер. Е, добре, аз мислех за Мюллер. Точно с това започна частта за нападението. Но добре, кажи, Мюллер какъв ще го играе? Няма ли да играе като... Не знам, той не е фалшива деветка, никога не е бил такъв. Това не е неговата роля. Той Мюллер си има, той си има роля Мюллер. Не, за това сега говорим за халфова. Еми добре, кажи ми, роля Мюллер. Аз винаги така съм го определял. Аз никога не съм го виждал като нападател или като атакуващ полузащитник. Резерва на Мусиала. Мислиш?
Не мисля. Да влиза да от пейката, да има влияние. Той ще е окей ли с това? Мюллер е отборен играч, обаче. Лидер, Мюллер е фигура, Мюллер е... Мюллер може да е над тези неща. Е, добре, окей, тогава, добре, айде, нали влизаш направо в темата. Централен нападател кой? Фил Крук. Фил Крук, чакай сега. Фил Крук е там, нещата като не вървят, в последните 10 минути, 15, влиза Фил Крук и мачка. Добре, дем, ако Мюллер е резерва на Мусиала... Фил Крук е пълна резерва. Фил Крук добре, е пълна резерва. Добре, за това те питам. Мюллер за мен трябва да... ще играе. Хаверц. Хаверц да играе. Скрита, открита, покрита, явна... Мислиш, че Хаверц ще бъде предпочетен спрямо Мюллер? Централен, нещо като централен нападател. Нещо като... Е, да, той при Тухил това го игра достатъчно много време. Игра го и при Льов, обаче не върза и на европейското първенство го имаше това нещо, но не върза. Е, любопитно, това ще го следа с интерес. Няма какво, на крилата са ясни. Разбира се, няма Мюллер и не забравяй, че беше цял месец контузен. Мюллер няма да е титуляр. Мюллер е... Аз да, просто така Мюллер реагирам. Беше аз не контузен, съм даже по едно време имаше страшно много разговори. Имал нещо в кръста, имал нещо тук, имал нещо там. Може да играе, ама Нагелсман на пресконференция на Байер, ама няма да го пуснем, за да не рискуваме. Да. Нека нещата да очумят, нека да такова, нека да онако. Абсолютна резерва Мюллер за мен, защото и не е в този ритъм, в който Мусиала е. Добре, да съгласявам се, за мен, аз ти казвам, за мен силата на Германия точно в халфовата линия. Ако защита е достатъчно стабилна, оттам насетне остава въпроса колко гола ще вкарва Германия. Тъй като и знаеш и в Лига на нациите, окей, сериозни и несериозни мачове, това е друга тема. Но знаеш, че имаше темата с това, че го няма централния нападател, който сега и той Вернер го няма, не че е идеалният таран, нали, и така нататък, но че го няма този нападател, към когото да бъде насочвана топката, на върха там, да обира вниманието на централните защитници. Сега какво има? Сега, ако приемем, че Мюллер все пак е опция, Сане и Гнабри ясно са по крилата, сега Деем и Фил Крук и Мококо, те няма как да бъдат основните фигури. Сега, Мококо нямаше да е на това световно, ако Ройс не се беше контузил. Да, ясно. Да. Така, контузи се Ройс... И Вернер се контузи. И Вернер се контузи, и затова е Мококо. Мококо беше в чудесна форма в последните седмици. Това така също е. Му даде опция. Мококо се наложи в титулярния състав на Борусия Дортмунд в последния месец и заслужи това доверие. Иначе Мококо щяха да му ръкопляскат. Браво, колко е талантлив, но нямаше да го вземат на световно. Без Вернер и без Ройс, аз много съжалявам и за Вернер, а за Ройс, за който съм казвал, че е най-добрият германски футболист в последните 10 години и ужасни контузии. Нали, му съсипаха много от кариерата. Затова Мококо отива там като опция по-вляво. Мококо може да играе като скрит централен нападател, обаче стават много, значи стават младоците адски много. Ти разбираш, че не мога да излезеш с Мусиала и Мококо и да играеш до края на световно. На световно първенство да играеш, нали, тая цялата идея с постоянното въртене отпреде, нали, ние така. Не знам и времето според мен, в което отбора все пак ще бъде заедно, отиват в Оман, доколкото знам. Един матч играят с Оман. Да, но отиват там за няколко дни и после, нали, общо взето. Имат една контрола за Оман и даже тая контрола. Ама времето е малко, нали, ми се струва на световно първенство, че ето хората, някои критикуват Франция, те световен шампион 2018, че по простичкия начин, нали, печелиме си мачовете с малко, по прост начин, когато имаше драма, трябваше вкарат много на Аржентина, вкараха и така нататък, но на световно първенство за мен това винаги е било основното. Трябва да имаш някакви упростени методи, които работят. Не правиш някакви феноменални, гениални изпълнения, дори чисто тактически. Е, тя Германия се е славила винаги с това, че е била турнирен отбор за това нещо. И просто Русия е изключение. Световното първенство в Русия е големия провал. Така както се провалиха в Русия, не че и друг път не е имало случай на европейски първенства да са били началото на новия век, там се провалят на европейски първенства два пъти даже, но не че е невъзможно, но германците са турнирен отбор и казах, мотивацията в момента е безумна да се измие резила от преди 4 години, за това петно да се махне.
И разбира се, четах тук, нали, Германия може да направи чудеса, ако излезе от групата. И това го имаше като шега. Да, това е малко, ми е прекалено. Да. Сега, това, нали, пак ще случи. Така ли е, както започнах, с моите впечатления, че ти мислиш, че Германия може да бъде световен шампион? И ако да, защо? Идва време за поличбата. 2014 година Рой се контузи, не беше на световно първенство, Германия стана световен шампион. Е, контузите на Ройс като тотем ли ще ги ползвам? Да, бе, просто казах поличба. 2018-та Ройс игра на световно първенство, провал в Русия. Сега Ройс се контузи, малко преди световното първенство, значи минимум финал. Добре. И финала, Гьоце е там. Да, Гьоце ще оправи нещата. Значи... Да, ние казахме, че той в състава, ама иначе не казахме, че ще играем между другото, но нищо, бе. Какво приключихме? Каш, край на предаване. Добре, ама ти с тази кошница тръгна, аз помня и 2018-та, пък те нещата не се развиха точно както беше, бяха очакванията. Така че, добре, да харесваме, уверен си, но не знам дали само заради поличбата трябва да е. Има една много интересна личност, която я няма в германския национален отбор. Тя се казва Тони Крос. Тони Крос в първенството в Русия, един от лидерите на тима, в това провалено. И той после се отказва от отбора. А не са малко тези, които си мислеха, че Флик ще го върне. Имате въпроса и дали той самия футболист е окей. Не го върне и явно не се е опитвал достатъчно. Не, защото един... Так и той Крос, нали, наскоро беше казал, че е готов да се отказва от футбола тук след една година. Бе, той може да се отказва от футбола, но Реал Мадрид не се отказва от Крос. Това е ясно, че това е един от топ калфовете на планетата. Еми, решението срещу е решение за... Решението срещу някой е решение за нещо друго, което трябва да проработи. Да. И вече ти трябва късмет. Е, със сигурност. Добре, да, Флик, може ли, ако се върнем пак към там успехите с Байерн, може ли пак да бъде и в тази роля? Не само сега, то е ясно, че човека и от тактика разбира, той не пада от луната. Но може ли пак да е просто ролята на обединител, тъй като той Льов си беше такъв 2014, нали, беше просто направил една добра група. Лично те, и... Те 2014 година се смята, че цялата методология, начин на подготовка на матчове, всичко е в много по-голяма степен дело на Флик. Да, казвал си ми, да. Те са такива вътрешни неща. Да, ама като едно е когато си в щаба, това съм го чел и казват много хора. Едно е да си в щаба и да си асистент, друго е да си на топа. А, така. Съвсем различно. И нещата, които можеш да вършиш, са различни. Значи всички казват, че това е силата на Флик. Отношението му към играчи, начина по който той подхожда и с индивидуални разговори, и с това е различно от Льов. Льов не можа да намери в Русия, провала се дължи на това, че тук вече от години имаме едно много по-друго поколение играчи като характери. Значи тук има много повече глезлювци. Значи тези глезлювци, които ги има и в тези клишетата, железните войници на немския футбол, да, това аз бях на твоя възраст, да. Обаче в 2018 година никакви железни войници, там има няколко лиглювци, тях ако им тръгне играта, те могат да произведат гениални неща. Проблемът е, че не всеки матч може да ти тръгне. Да, обаче един от тези лиглювци го бяха хванали след провала в Русия, още в рейса след Южна Корея матча. Чати да смениме бързо отпуската, нали, яхтата, дето сме я наели, трябва сега други дати и Билд го беше фанали. Това го бяха праснали на първа страница, но те го бяха праснали като заглавие, казаха притежаваме копия от SMS-а и всичкото, но нямаме право да го пуснем. Да. Нали? Няма да го споменаваме имена и всичките цялата, нали? Те така го бяха написали. Тъй, че надеждата е, че Флик може да се оправи и с спецификата на това вече друго поколение, което Льов изпусна. Това е което ми се иска да стане. Разбира се, обаче, като говорим за очаквания, Франция винаги Да, не е имало баял, да. Не е имало добъл,
дама, Аржентина беше на косъм от дубъл. В 1986 година Марадона дигна купата, 1990 година долазиха до финала, та загубиха го от Германия, обаче още се говори за хората, които го помнят, що дадаха на Германия тази дуспа, тя не била дуспа, влизаше се на продължение, да тако. За малко. Да, да. Нали, що да не се случи, при това талантливо. И те французите имат три отбора. И теория на конспирацията. Така. Аржентина. Меси. Може ли, ако трябва леко да побутнем? Не. Добре. Ще видим сега. Да, не, разбира се, че не мога да бъде. Де, има вар, има си всичко, нещата са други. Има и чип в топката за първи път, която, нали, ще гледаме ситуацията на 3D, на 4D и на 5, ама... Меси не е бил световен шампион, е велик. Еми, да, сега би било, историята би била перфектно завършена, ако точно сега стане последно световно. Ще видим. Джоро, благодаря много. И след световното пак ще си кажем тогава. Се почнем с анализите. Да, кажа, анализите вече как се представили от маншафта, всичко дали е било. След световното първенство, при тези очаквания, вече с фанелката на Германия. Добре, да. Дори ще ти лепнем още една звезда, ако стана такова. Ние ще трябва. Нашивка ще трябва. Спасибо.